Въпрос! Защо белите така? Това струва пари! Ти го забели, ти да му остави живот. С много мака го опитвам това. За скрап! Чакайте бе, абе, чакайте бе! Чакай, списам. Ама така не е. Това мина, сега съм това. Аз съм водещата! Да не си дегустационната поръчка. Криси, обърни се! Това с много мака го опитвам. Направи се отварящо. Както ми си издигна днеска в очите, така ми и кама. Проблем! Защо и може... Защо има картофи макариеш? Проблем има микроорганизми това. Няма да го ям. Изхвърляме ли това? Не може ти за $100 да даваш на някой нещо, а той ще очаква, че е хубаво. Проблеми на нас прилича. Задача, правите омлет за 10 минути. Опа, нарядах си. Между другото, накрая ще си забиете нощчето там. Кажи, че пуска половин. Не може. Значи край, времето си стече! Чакай, бай! Не, това няма да се готви. Не поламач направи. Няма. Направите поламач. Не, трети съдия не! Погледнете се какво става въпрос. Не. Габи! Добре. Бах ти нещастниците. Нещастници. Добре, нека видим реклами. Чакай, рекламите нове! Чакайте готовото предявление! Реклама ти казвам! Нели, трябва да си слушаш реклама за 5 минути. Реклама за някой космодиск. Добър ден! Тук се решава! В момента сте на бойната игра. Тук се решава дали е вкусно! За космодиска. И имах много болешки в кръста. Много. Ти научавай си сестра. Едва ходех. Ето имаш ли космодиска? Чакай, сега съм на рекламата. Но сега моята приятелка иска космодиска. Но аз няма да я дам, защото това е много сладко нещо. Махни се! Стига бе! Нека една последната спия с него, ям с него. Защото стана си го слагам уникално нещо. Връщаме се към предаването. Значи към предаването! Задача омлет. Кристина има половин картоф, а Никол половин картоф. Имате 15 минути да опържите картофа, да го берете и нарежете. Значи Никола се момента работи и по-добре. Да не Моля, загори. останете с всички пръсти до края на 15 минути. Ами ти си от космотиска! Моля, внимание, 13 минути. 13 минути. Опа, чакай, Никола. Ето виждате, има много добра техника, виждам. Много бързо рязам. 30 секунди! 30 секунди! Край! Изтича!
И от двамата иска какво да си иска, но този консул... Имате 10 минути да дойдеш с някой от твой отбор, да видим кой ще махне. Учете си да мога да Не искам да си ги инжекции против тетанус. Да, обаче тя има кръв, тази кръв може да попадне в ястието. За това говоря, не искам да си бият инжекции против тетанус. Недопустимо. Аут! Къде се върнем? Към космодиска! Към космодиска! Забий! Добре. Има комбинация. Отказвам се! И сатъра не можеш да си забиеш даже. Погледнете за какво става. Камера! Погледнете за какво става въпрос. Добре, по-далече. Заради това ли дисквалифицирахте госпожица Филипова? Просто нямам думи. Госпожица Филипова заплаща с оръжие. Значи, моля ви се за изявление. Се продължава. Ама ми бяга някъде другия. Къде ще готвите сега? В моя ресторант всички да дойдат. Как се казва той? Ресторант ми? При Криси. При Криси. Значи, Да храна, каквато видяхте да приготвя. значи, ще дойдем в ресторант при Криси за коса. Спри се, това е сегашния интервю.